отново с въпросите ви, скъпи приятели. Георги Колаксазов изпратил няколко въпроса. Първите два от тях са свързани с начина, по който се организира и се провеждат състезанията и как се одобрява самото трасе, ако, примерно, говорим за градско трасе, колко време е необходимо то да се изгради и след това как ФИА проверява дали отговаря на всички условия за безопасност, не само тази писта по принцип. Значи, градските трасета обикновено се изграждат с месеци преди началото на конкретното състезание. Да речем, в Монте-Карло със сигурност месец и половина преди надпреварата започва изграждането на трибуните, цялото оборудване стои на едно доста сериозно разстояние от Монте-Карло във Франция, докарва се, започва монтирането, това не пречи по никакъв начин на уличното движение, то остава да функционира практически до началото на уикенда и дори по време на уикенда част от пътната мрежа се продължава да се използва от градския транспорт. Вече все по-малко това се прави, но Монте-Карло при няколко години автобуса си вървеше тогава, когато свършат тренировките, можеше да отиде към Ментон, нали, по част от трасето едва ли не. Сега вече това полека-лека се премахва. Но организацията е много сложна, много скъпа, за да се подредят всички съоръжения около въпросното трасе в Баку. Например, също част от предпазните мантинели с бетонните ограждения остават в така една близост до самите булеварди, които се затварят в непосредствена близост до началото на уикенда. След това обаче всичко се затваря и там трафика в града става ужасен, защото говорим за централни булеварди, които са покрай Каспийско море. Всичко това изисква наистина много време, много усилия и естествено след като пистите бъдат сглобени във варианта, в който те са одобрени от ФИА, следват и проверките за безопасност. ФИА по принцип прави изключително сложни и така продължителни анализи на системите на безопасност и на постоянните писти, нали? Къде точно се поставят гумите, изчислява се и на компютър и след това се правят и симулации, какъв би бил удара при излизането от завоя с определена скорост, колко реда гуми трябва да има, примерно, пред мантинелата, за да може да се абсорбира енергията от този удар при автомобил, който тежи определени килограми. Всичко това се калкулира изключително внимателно спрямо зоната за сигурност, която има, дали това е асфалт преди това, дали е чакъл, дали е тази специфична материя, тази много и особена боя, да речем, която има на Пол Рикар. Всичко това се калкулира и тогава ФИА прави своите анализи, преминаването след това на автомобилите за сигурност, допълнително носи информация, нивата на сцепление, всичко това се калкулира и ФИА чак тогава дава лиценз на определено трасе. Дали то отговаря на изискванията за Формула 1, говорим за ширина, говорим за наистина отстояние, безопасност и какво ли не и какво ли не. Тъй, че и градското трасе, и всяко друго трасе трябва да отговаря на един огромен набор от изисквания, които се проверяват. Спомняте си още, когато една писта, да речем, започва да се строи. Спомням си в Бахрейн, когато строяха пистата, Чарли Уайтинг ходеше 2-3 пъти годишно преди да бъде построена пистата, за да види начина, по който се изгражда, дали всичко, което стои според изискванията на ФИА на лице. Вече идват и изискванията за дебелината на асфалта, за това да не бъде неравна настилката, нали, какви отдолу условия трябва да бъдат поставени. Всички тия неща, всичко е разписано адски подробно. Построяването на една писта за Формула 1 съвсем не е проста работа и ние един от последните броеве на списанието подобна тема се разисква във връзка с цената на стадионите, защото изграждането на пистата е нещо много ценно, много скъпо, много интересно от друга страна. Тъй, че има пряка връзка между сигурност, конфигурация и проверки и начин на функциониране на отделното трасе. Благодаря за въпросите, ще бъдем отново заедно скоро.